Добре, уважаеми зрители на bgbasket.com, sportmedia TV и vsport.bg. Намирен се в зала Румен Печев на стадион Българска армия, откъде ще ви покажем финалния двубой на държавното първенство за момчета, родени след 2001 година, момчета до 14 годишна възраст, до битката за титлата. Достигнаха отборите на Черноморе, Порт Варна и Шампион 2006, отбори, които бяха заедно в една предварителна група на шампионата, а двубоят помежду им без печелен от Шампион 2006 с две точки, което и кара да предполагаме, че по всяка вероятност отново ще имаме интересен бой. Двубой, който ще бъде достоен за финал. Двата най-заслужили отбора достигнаха до битката за титлата. Въпреки те завършиха с по 4 победи и една загуба в групата, толкова беше и Левски, но тройната въртележка изхвърли сините. От четворката сините, които преди 2 години на този нал играха в финал, сега останаха извън шестицата. Както добре знаете, може би тази върза се играе на две петици през първото по време, след това през второто са сборни. Тоест един състезател може да играе максимум до 30 минути. Въздобой, разбира се, при условие, че няма продължение. Виждате двата отбора излизат на терена. За Черноморе, Порт Варна съставът. И номер 5 Валери Попов, номер 7 Даниел Димов, номер 8 капитанът Александър Стойков, номер 15 е Диан Динков и номер 22 Даниел Янев. Беше минута мълчание в памет на починалия бивш състезател на Левски и националния отбор Христо Дочинов, известен с прякора си патерата. Казах старт птица на Черноморе за шампион. Започваха номер 13 Кристиан Иконов, номер 11 Йордан Данчев, с номер 12 Ивайло Лаев, с номер 10 е Стоян Кайнаров и последният номер 0 е Симеон Мартинов. Първата атака бе за Черноморе, варенци пропуснаха. Шампион Ивайло Лаев. Лаев подава на Кайнаров, той на Мартинов, който трябва да направи блокиране там от Стойков. Даниел Янев взима топка след това и Валери Попов подпаща първата атака за, тоест първата атака за Черноморе. Изпусна топката Янев, възможно за Кристиан Иконов. Пропуски на Иконов, там борба за Янев, който е изпъква с физиката си в случая. Александър Стойков към Янев, който пропуска там. Топката отново стигна до Янев. Първи ход в матча и 2 на 0 за Черноморе. Ивайло Лаев
Милаев. Може подава към Данчев, той запази топ в своя владение. Там обаче се забива фъгла, подава все пак Милаев. Иконов пробива и е фаулиран от Даниел Янев. Два пропуска за Иконов. Александър Стоев хвана борбата, пас към Валери Попов. Той много се забави към Диков, който беше сам. В една сметка това е Даниел Димов. Извадиха топката в варници. Попов, там е избито подаването. Янев, сериозна борба и спорна топка. На Кайнаров, но Ивайло Ляв взима борбата. Там аут на Иконов. Димов към Янев, който направи крачки. Иконов. Добре проект от Кристиан Иконов, подава на Кайнаров, той на Мартинов, добър фит на Мартинов, трава пропуск, има си борбата, обаче изважда топката Кайнаров към Ивайло Ляев. Ляев, трива на пройв и пропуска по този шарак, там Ляев взима борбата, подава на Динков, но тази спирах, май топката Динков в крайна сметка. Лош подаване обаче на Диан Динков и аут. Успя тук и Вео Ляв да хване подаването. Вече добър раунд направиха играчите в червено. Трудно да ви кажа, старши Йорна Черноморе спас НАТО с помощник Борис Борисов. Шампион. Воден от Лъжар Коцев. Емо Бойди, Краси Димитров. Това е Стойков към Геленел Димов, който се спъна в съперник, изпусна топката, но тя падна от Даниел Янев, който вкара. Пропуск на Мартинов, Ивайло Ляев взима борбата. Ляев към Кайнаров, който стреля къс от тройката и Янев не успя да вземе борбата през трима. Иконов към Ляев. И пак лобус на Ляев от коша и там Даниел Димов взима борбата. Аз към Динков, той му връща и коч за Черноморе 6-0 за варенци.
Игра сега на Алаев. Диан Динков. И нов ход на него. 8-0 за Черноморе Първена и прекъсване за Лъчезар Костов, точно по средата на първата част. Трябва да прекъсне дете от Лъчезар Костов. Няма промени да се става. И корол за шампион. Просто на економов там. Топка пасния до него блокиран е от Белия Янев. Доста по-голям е Янев от економов и използва ръста си в случая. Ляев получи, изваждан економов. Права от проекта с много висока парала. Няма шеринг, така че 24 секунди в нападение за шампион, които все още не могат да отбележат точка. Смяна за шампион. Никола Давидов с номер 5 в игра. Замени той Стоян Кайнаров. Осем секунди задно поле на мъжа. Валери Попов да изнесе топката. След добрата защита на Икономов. Къса стрела отново чудър за Даниел Янев, който трябва защо подава Даниел Димов вместо на Стойко, който бе до него. Даниел Димов сега той с много риско подаване към Диан Динков, който бе фаулиран и ще изпълнява два наказателни удара. Валери Попов тройката късо, Даниел Янев бе избита топката от Данчев. Кристиан Икономов. Успя да вкара. Това е Диан Динков, който е фалирал от Никола Давидов. Пусна да ви кажа съдиите Владимир Цеков, Георги Гочев и Ангел Йонов. Поздравления заслужават нашите съдиите, които по принцип от Националната баскетболна лига и идват тук да ръководят матча. Венци Великов, Николай Цинцърски и Владимир Цеков.
казвам, не разбрах какво стана. Защо забави тук случая? Нещо в Диверце, като снява 6 масата. На смяни от Черно море. Междувременно Янев пропуска там битка здрава, топката за Варенци. Иначе излезе Даниел Димов с номер 13. Иван Добрев за Черно море. Сега нарушение именно на Добрев. Четвърто отборно е то. Стоян Кайнаров се връща в игра на място на Никола Давидов за шампион. Стан Иконов. Дан Йордадов, пак Иконов. Кайнаров. Страхотен проект на Кайнаров и най-накрая кош за шампион 2006 Делана. Стоян Кайнаров 8 на 2 в 7-та минута на този двубой. Сега Добрев. Топта стигна до Динков, който изважда на Валери Попов. Крачки на Валери Попов. А Даниел Димов се завършва в игра на място на Добрев. Димов. Място на Валерий Попов. Това Оляев направи нарушение в нападение. Избутат Добрев с лявата ръка. Пропуск на Александър Стойков, взе си борбата там. И след това бележи капитанът на Черно море, 10 на 2. Иконов, страхотен пробив на Кристиан Иконов и кош за него. 10 на 4. 2 минути до края на от първата част. Даниел Янев. Пропуска там, Димов взима борбата и е фаулиран. Това наказателни удара ще изпълнява Димов. Да се стрела при първи опит. Бележи при втория, 11 на 4 за Черно море. Иконов чудесно към Симеон Мартинов и кош. Александър Стойков чудесно към, той пък към Даниел Янев и нов кош за Черно море. Оляев е това. Стоян Кайнаров връща на Оляев. Оляев. Избита му е топката в фаут от Добрев. А за атака остават 6 секунди. Кайнаров. Топка за Черно море. С
Стойков към Янев, който пропуска, взема си топката и бележи след това центърът на Черноморе. Динков. Пак Александър Стойков. Стрелба. Пропуска там. Борба за Даниел Димов и две точки за Даниел Димов. С които две точки той прави разликата. Двуцифрен с 11 на 6. Последни 6 секунди на тази част. Ивайло Лаев. Пробив. Пропуск и така край на първото четвърт след 10 минути игра. Черноморе води на Шампион 2006 с резултат 17 на 6. Петиция на двата отбора излизат на терена за Черноморе. Номер 4 е Мартин Захарев. С номер 6 Калян Цанев. С номер 11 Михаил Молодо. 12 Мартин Йорданов. И 21 Денисов Викторов за Шампион 2006. 4 Константин Паисиев. 6 Мирон Ацев. 77 Калян Дочев. 9 Васил Раков и 22 Росен Осиковски. Това е Мартин Захарев. Бана Мартин Йорданов. Мартин Йорданов. Михаил Молдов. Който трябва да стреля. Пробива, пропуска. Молдов до момента най-добър играч на шампионата. Имаше спорна топка. И тя ще бъде за шампион 2006. Иначе Молдов. Много, много добри изяви. От този сезон той е от Черноморе, преди това по принцип е родина школата на Дурослав Силистров. Но Мераков бе останал сам. Какво ще получи и отбеляза състезателят номер 9. Мартин Захарев към Калян Цанев. Мирослав Викторов към Молдов. Викторов, Захарев, Мартин Йорданов. Йорданов към Захарев. Цанев там на тройката. Три точки за Калян Цанев в последната секунда на атаката. Много добре раздаваха играчите на Черноморе в този случай. Мераков. Калян Дочев стои тройката. Връща тройката Калян Дочев. Общо взето във всеки матч това пренесе поне по една тройка. И сега тази вкара в важен момент. Михаил Молдов пазен здраво от Мирон Ацев. Денислав Викторов, стрелба, бележи Денислав Викторов. Топката при попадане към Мераков.
Боян Дочев отново от проекта. Пропуск този път. Мартин Йорданов с борбата. Мартин Йорданов си на бившия баскетболист на Лудогорец Фикусота. Илиян Йорданов, Пилето. Добре, известно име от много близкото минало баскетбола. Сега Цанев пропуска борба за Дочев. Това е Мирон Ацев. Васил Майраков. Нарушение след Васил Майраков, а топката за малко излезе от коша. Две за Майраков. Блокиране Мартин Йорданов. Майраков. Решение на Као Ян Цанев и два наказателни удара отново за Васил Майраков. Прекъсно е за Черноморе. Първо двубоя поза Спас Матов. Пропуска първи опит Майраков. Пропусна и втория борба за Денислав Викторов. Аз към Микил Молу. Пропазва много, много здраво. Молдов. Чудесно намери Денислав Викторов, който бележи. Плюс 11 за Черноморе. Това е Мирон Ацев. Пусна топката на Русиковски. Към грешка на Русиковски. Захариев там краде. След това на решение на Константин Паисиев. Молодов, работен дрибъл, пас към Мартин Йорданов. Викторов към Цанев, той спазва гърба, но нямаш как там да се получи това нещо. Към Паисиев. Паисиев пропуска борба за Мартин Йорданов. Пас към Цанев.
Грешно подава на Мартин Захарев. Нараков открадна и бележи две точки. Кил Модо се подхлъзна. Спази топката в свое владение. Ридонов към Цанев. Цанев добре към Викторов, който вече пропусна под коша. Дочев. Пас към Усиковски. Паисия пропуска от проекта. Последната секунда на атаката не работи. Тавод за 24 секунди. Половината, към която напада шампион 2006, това е минус сега, но ще бъде минус за Чернове през по-важното второ по време. Молдов към Денислав Викторов, който е фаулиран. От Константин Пай... Не, от Калян Дочев. Значи два наказателни удара за Денислав Викторов. Пропуск. Вторият опит Васил Мараков взема борбата. Нарушение на Виктор Вима тук срещу Дочев. Мараков, Дочев. Пробива изважда на Мараков, който стреля за 3 точки с много високо правилане. Точно борба за Мартин Йорданов. Молдов. Пас към Викторов, той на Захарев. Забавих се варенци и пропуск, крайна сметка. Борба за Росен Усиковски, пас към Мирон Ацев. Ацев от крачки. Много добра проява защита на Калян Цанев. Затвори пътя на своя съперник и го накара да сгреши. Молдов към Цанев и две точки за Черноморе. След което последва прекъсване за Очезар Коцев. 11 точки аванс за варенци. 3 минути и 12 секунди има до края на първото полувреме. Ацев за шампион 2006, Кафаисиев. Пак Ацев. Усиковски, Кафаисиев.
Права тройката не точно. Борба за черна река Ян Цанев. Пас към Молдов. Той му връща, но лошо. Цанев му жава хване топката. На Костатин Писев, но топката не е пожелал влезе в коша. Владяха Варенец и борбата Молдов. Мартин Йорданов, Цанев. Мартин Захарев. Добре към Йорданов, той изважда на Молдов. От тройката Михаил Молдов. Много не точно, там борба за Захарев. Трябва да стреля някой. Вести 4 секунди в нападение. Няма шеринг. А на Цивиска ма сдаваха нови 14, но сигурност няма шеринг. Така че правилно отвържаме Владимир Цеков. Минута и 40 до почивката. Черноморе с 11 точки. Подаване към Васил Раков, който въздуха отбеляза. Молдов чудесно към Денислав Викторов, който пропусна от коша за втори път. Огян Дочев пробива. Още даден камера, защото все пак стига до номер 9. Костатин Пейсов от тройката. Но точно Мераков взима топката и бележи Васил Мераков нов кош. Което принуждава Спас Натов да вземе второто си прекъсване. 50-те скуди има до края на първо по време. Разликата падна до 7 точки. Захарев. Лошо подаване на Захарев. И аут. Топка за шампион 2006. Мирон Лацев пробива. Излаза на Дочев, който е сам на тройката и пропуска Молдов, взема борбата. Типа из обаче успя да си спечели топката, избия от тялото на Молдов и атаката ще е за шампион 2006. Пропс от проекта Нацев, но Мераков отново на точно място. Дочев. Пас пак към Мераков. Кош за Васил Мераков по наводата начин. Отбеляза и разликата падна само на 5 точки. 6 поредни точки вкара Мераков. Молодо фаулиран от Ацев. Е,
7 секунди има края на първото по време. Молодов трябва да атакува. Не успя да направи хубава атака и така край на първото по време. 26 на 21 за Черноморе, първо 2 срещу шампион 2006. Отново Жан Витрич да започва второто по време на финала на 14-14 годишните момчета между Черноморе, Порт Варна и шампион 2006 след първи 20 минути игра. Черноморе води с 26 на 21. А сега пропусна в тази си атака Александър Стойков, 8-11, Михаил Молодов, 15, Диан Динков, 6, Калян Цанев, 20 минути Денисов Виктор за варенци. За шампион 2006 Васил Мераков, който пропусна с 9-12, Ивайло Ляв, 77, Калян Дочев, 6, Мирон Ацев и 13, Калян, Кристиан Иконов, прощавайте. Диан Динков пробива и пропуска борба за Мераков. Кош за Васил Мераков отново. И той върна шампион в матча. Вкара последни 6 точки през втората четвърт. За да намали от 11 на 5 сега. Вкарва за минус 3. Александър Стойков за Черноморе. Грешно подаване. Мераков подкрада на топката. Лаев. Сега Иконов. Мирон Ацев топката. От проекта Ацев пропуска чрез трава. Александър Стойков към Диан Динков и пропуск под коша на Динков. Ацев. Две точки за Мирон Ацев и таймаут за Спас Натов, само 2 минути след началото на второто време. Разликата падна до една точка. За Черноморе Молодов. Мераков е това. Пропуск на Мераков и Денисов Виктор повладява. Там е нарушение на Калян, не на Ивайло Ляев. Пропуснаха шанс шампион 2006 да победят за първи път в този матч. Но
Молодов направи нарушение в нападение. Много добре бе пазен Молодов през втората четвърт, която той игра. Сега отново, от май първите минути, добра защита срещу него. Кристиан Николов. Три точки за Кристиан Николов и шампион 2006 повежда с две. За първи път в матча шампион излиза напред. Нарушение тук на Кристиан Николов. Молодов пропуска борба за Лаев. Конов от Мирон Ацев от тройката. Втора броя тройка за шампион 2006. 10 на 0 серия за тима и плюс 5. 3 минути и половина след началото на второто полувреме. За 3 минути и половина Спас Натов взе две прекъсвания през това второ полувреме, но отборът му е в дупка след почивката. Пропусна стойка, взе си обаче борбата. Тема фауна Васил Мераков. Пропуска борба за Мартин Захария, който според играта влезе и Даниел Димов с номер 7. Чил Молодов към Димов. Две точки за Даниел Димов. 4 минути без кош за варенци. Димов според си атака успява да вкара. Оян Дочев. Кристиан Иконов. Фаулиран от Димов. Пропуска за Иконов. Мартин Захарев към Даниел Димов. Димов фаулиран от Мераков. Успешен опит за Димов.
Пристория бележи минус 2 за Черно море. Шампион води. Важно включване на Димов. Три точки за Мирон Рацев. Втора поредна тройка за него. И отново 5 точки разлика. Александър Стойко пробива, подава на Димов, който се стрива на пройв и бележи. Истински финал се получава. Трета поредна тройка за Миро Анатев и още четвърта поред за шампион 2006. Върната топка, Стойков изпусна топката и отново за шампион плюс 6 за червените. Пусна този път Тацък, но и трите поредни тройки са повече от достатъчно. Крачки имаше на Калян Цанев. Боян Дочев към Ляев. Спусна топката Ляев. Молодов към Стойков. Цанев сам пропуска борба за Мераков там. Ляев, Мераков, Дочев, Ацев, 5 секунди за атака, нарушение на Александър Стойков. Диан Дико за мен, Калян Цанев за Черно море. Страхотен пробив на Васил Мераков и кош. За него плюс 8 точки за шампион 2006. Сам бе оставен Даниил Димов и вкарва без проблеми. Най кров, Костатин Пайсев, назваме с победа в игра. Към Ацев той пропусна тройката. Нарушение имаше на Иконов срещу Диан Динков и два наказателни удара ще изпълни Динков. Два пропуска за Динков, но там овладява Александър Стойков. Сега сам бе забравен Динков и две точки за Черно море. Мераков. Отново страхотен проект на Васил Мераков и пак вкарва.
Сега греш подава на Молдов, на Раков избива топката. Аут. Ивал Ляв се върна на терена место Константин Паисио. Пет секунди. В аута не можаха варенци да си подадат топката. Иконов размина Мартин Захарев. Ляев. Пас към Мераков. Мераков е фалира от Молдов. Спокойно може да бъдат и днес просметно решението, като мога да хвана Мераков отзад с ръце. Цанев заменя Молдов. Карва Кристиан Иконов. Отново 8 точки разлика. Стойков. Димов. Крак, топка за Черноморе. Получи Стойков. Цанев. Пропуск на Цанев. Борба за Дочев. Колян Дочев. Ляев. Пак Дочев. Крачки на Колян Дочев. Пропуска борба за Васил Мараков. Иконов. Много хубав проект на Кристиан Иконов и 10 точки аванс за шампион 2006. 15 секунди до края на трета част. Стойков. Не успя да изстреля като хората и аут, край на трета част, също така 45 на 35 за шампион 2006 срещу Черноморе Порт Варна преди последните 10 минути на този шампионат.
Иван Добрен 13-15, Диан Динков 7, Даниел Димов 11, Михаил Модов 6, Колян Цанев започва за Черно Мореза. Шампион 2006, които водят с 10 точки. Кристиан Иконов 13-12, Ивай Оляев 6, Миронати 77, Колян Дочев и 9, Васил Мараков. Страхотен прой отново на Иконов, този път не успя да вкара гардът на Шампион 2006. Сега Модов към Динков. Димов получава, пропуска под коша, топка за Молодов, стъпи в аут, така че топка за Шампион 2006. Мараков получава пропусна борба за Молдов. Аз към Динков, който трябва да пази топката. Динков блокиран от Васил Мараков. Мирон Ацев. Това е Ляев, той подава на Дочев от тройката, Калян Дочев пропуска, Ацев те вземе топ, не трябваше тук да за шампион сакаш, но Георги Гочев седята видя от друго. Носа на топка тук на Иван Добрев. Даниел Янев за мен е Даниел Димов. Дочев, Ацев от тройката, Мирон Ацев пропуска борба за Янев. Аз към Калян Цанев, който обаче изгуби контрола върху топката. Нарушение на Добрев срещу Иконов. Даниел Янев избута много грубо. Иконов, въпреки че следята вече без фирил фал. Колян Дочев. Ляев. Иконов отново. Ляев. Първи топ тук. Аут. И Фил Молдов. Чудесно към Янев, който вкарва. Мирон Ацев, топка за Черноморе. Ацев е изпуснал в аут. Стравана Михаил Молдов. Топката не пожа да влезе в коша на Шампион 2006. Това е Ляев към Иконов. Ацев, пак Ляев само въгъла, фолиран от Калян Цанев. Няма
за черно да излиза Цанев, влиза Стойко. Коян Дочев в тройката, но не точно глава за Васил Мараков. Коронов и той за 3 точки с много висока парала за малко да вкара състава Кристиан Коронов. Иван Добрев блокиран от Мараков, след това Добрев направи и нарушение. Добре, нещо за кава на Мараков. Валерий Попов за мен, Иван Добрев. Сян Иконов. Мараков получи. Сега Дочев. Проходен проект на Дочев и кош за Калян Дочев. 6 минути и половина. 10 точки при нас за шампион 2006. Валери Попов. Олир от Миронацев. Блокиран там Лев Янев кара това на топката, но бе фаулиран от Мирон Ацев и ще изпълни два наказателни удара Даниел Янев. Янев кара сам втори опит. Кристиан Иконов. Искам здраво от Валери Попов. Иконов обаче се измъкна и е фаулиран от Диан Динков. Не, от Даниел Янев. Не, точно така, от Диан Динков беше. Диан Динков беше решение, номер 15. Тява Иконов при първия си опит. Пропуска втория борба за Молдов. Само напред е Динков, но той можава да хване първоначално топката. Александър Стойко за 3 точки и не точно борба за ляв. Там между някакъв човека Молдов овладява в крайна сметка. Фаулиране Молдов от Иконов и ще изпълни два наказателни удара.
Успешен първи опит за Молодов. Към Лаев. Пробива Лаев, пропуска, борба за Черноморе трябва да е топката, точно така. Динков тръгва на проев, Диан Динков. Не, бележи Диан Динков. И разликата пада на 6 точки. 4 минути половина до края на този двубой. Васил Мараков. Кош за Васил Мараков и нарушение срещу него. Много, много важен момент. Избраме си Васил Мараков, за да отбележи. Кара и от наказателната линия и връща разликата на 9 точки. Михаил Молодов. Добре пазен от Кристиан Икономов. Молодов пробива и вкарва следната ръка. Иван Ацев запази топката в своя владение. Този път нямаше кош и фал. За Мараков, но пък Мараков. Ще изпълни два наказателни удара. Мартин Захария влезе вместо Валери Попов. Мараков пропуска. И първи опит. Пропуска и втория. Даниел Янев взима борбата. И сега Михаил Молодов. 3 метри и 42 секунди до края на този двубой. Александър Стойк с тройката. Пропуска борба за Молодов. Там през трима Молодов пропуска. Захарев не можа да вземе топката и Ляев и обада в крайна сметка. Васил Мараков, Ацев. Стоян Дочев, стрелба за две точки, пропуск, борба за шампион 2006. Топката от Молодов излезе, а той си признава. Това е Ацев. Иконов. Дочев от тройката трябва да стреля някакво след секунда на атаката. Не успяха и топка за Черноморе. Прекъсваме сега за Черноморе, трето и последно в това второ по време за варенци. 2 минути 57 секунди до края на боя, 51-44 води шампион 2006.
Захарев към Динков. Той пропуска борба за Васил Мераков. Ляев тръгва на пройс. Стоян Дочев сам на тройката. Посмя да стреля 5 секунди за нападение. Ляев. Пропуска Ляев. Владява Даниел Янев. Паска Мартин Захарев. Янев пропуска борба за Дочев. Имаше срещу Иконов, който сега ще изпълни два наказателни удара. Шампион 2006 води с 7 точки. Точно една минута има до края на добоя, уважаеми зрители. Аз шампион 2006 ще спечели титлата, вече сигурно 13 точки е разликата в полза на момчета в червения екип. И сега ново нарушение срещу Иконов. И пак ще има два наказателни удара, но победителят е ясен. Шампион 2006 ще вземе тази титла. Ще победи Черноморе Фордмара за втори път на това първенство. И ще се радва след силна игра през второто полувреме, във втората част също.
57 на 49 за шампион 2006 Тито. За отбора воден от Лъчезар Коца. Виждате радостта на момчета в червени кипи. Опитва да направи интервю с щастливия тренер победителите Лъчезар Коцев, само да изчакаме да премине първа чата еуфория в Коцев, за чието клуб това е първа титла в мъжко направление. Имат няколко при в женската част, но за мъжката това е за първи път и поради това радостта ще е особено по-голяма. До мен, уважаеми зрители, е изключително щастливия тренер на победителите Лъчезар Коцев. Преди да питам за матч, кажи какво означава тази титла за вашия клуб, защото това е първа в мъжката част, нали? Много означава, защото до година правиме 10 години и имахме всичко. Трето, второ място, много пъти четвърто. Обаче тази година, може би, защото е така, намалихме и състава на трениращите хора, на треньорите. И в един момент ти беше много тежко и не сме се прибирали с Гатава вкъщи. Често ти казвам. Две титли при момичетата, една титла при момчетата. Три участия в четворката на България. За нашия клуб, където сме 4 човека, сами се издържаме с помощта на близки до нас хора. Без да имаме генерални спонсори. Смятам, че направихме хегемония тази година. Обща хегемония. Значи, да си пожелава да напредете така, да работиме е с такива деца като тези тук, защото не изпуснаха една тренировка цяла година. Раздадоха се за мен на 100% във всеки един момент. И такива поколения, ако имаме надолу, ще растеме за напред. Проблема е, че все по-трудно става с децата. Пожелавам си да сме живи и здрави, да намерим спонсор, да пуснем един мъжки и един женски отбор за напред и да продължим по същия начин. Благодаря на колегите, които беха с мене в много тежки моменти и ме подкрепиха. Кажи, първенството цяло за отбора, как видя израстването на тези сами момчета, самите тези момчета през годината? Много голямо. Много голямо. Първенството смятам, че беше супер равностойно. Както можехме да играме за първо място и ставаме първи, така можехме и да сме на осмо. Два матча в групите с продължение. Уважавам труда на всички колеги. Смятам, че всички се бяха подготвили много добре за това първенство. Сега какво предстои? Почивка има ли? Утре заминаваме за 2 дена. И от първи треньорката е на Чепеларе, национален отбор на лагер. Ще отида да подкрепя малко. От 8 до 18 юли сме на камп в Златибор и после ще починем малко. Благодаря, приятно празнуване. Това беше щастливият тренер на победителите Лъчезар Коцев, когато чухте да каза какво означава тази титла за клуб шампион 2006, първа в историята в мъжкото направление.
на клуба. Това е от мен останет с награждаването на победителите и на сребърните медалисти от държавното първенство за 14 годишни момчета. Победителят на